мисля, че ще се намери място за всеки един от вас, за да можем да проведем днесна приятелска среща, добро настроение и незабравими спомени. Искам да се призная за първи път в моята работа и се случва да бъда водеща на такава среща. Аз вас много се вълнувам и се надявам, че се да свършим това, за което сме се събрани днес. А то е именно, вие всички сте познавали, били сте колеги, съратници, приятели на Иван Станев. Човекът, който ви събра днес тук, за да си спомните за него, да си спомните за всичко това хубаво, което той е направил за нашия град, за даже и за региона. Искам в началото да ви кажа, както вие видяхте, вероятно, че днес тук са трите му деца със своите семейства и това е, така, благодаря от името на организаторите за честта, която ни оказват и уважението, което демонстрират по този начин. Вие ги познавате, да им кажем добре дошли и на тях. И сега, ако ми разрешите, аз от годините на времето да кажа още две изречения. Много спорна беше тази среща и много мнения се изказаха и се чуха предварително. Защо точно Иван Станев ще почетем днес? Защо точно за него ще говорим? Няма и други заслужили граждани на града, защото в известен смисъл ние не сме правили до сега такива срещи, както казах преди малко, нямаме такава традиция и това е едно начало, надявам се да стане традиция. И аз искам да кажа следното. 20 години след като започнахме демократичните промени в България и в частност в Кубрат, ние вече се спомняме с дълбока носталгия за времето, когато всички имаха работа, когато всички семейства бяха заедно, събрани, когато децата бяха с семействата и не бяха в чужбина и имаха ред проблеми. И за всичко това един огромен принос имаха такива хора, като Иван Станев. Защото от нищото той създаде промишленост, която даде препитание на много хора, на хиляди хора в Кубрат, на техните семейства. Сега можем да оценим това, което е направил и за това се заслужава да говорим за този човек. За това сме го поканили тук. Тоест един инициативен комитет от 9-10 души, които изключително много се вълнуват и направиха много, за да ви съберат днес, за да си спомним за Иван Станев. Сега ще ми разрешите да седна и аз. Идеята на организаторите, на инициаторите беше да се говори и за човекът Иван Станев, и за директора Иван Станев, и за свободното му време, и за това какво е обичал да прави. И да започнем с няколко думи за човека, за неговата биография. Аз ще помоля госпожа Тунка Василиева да каже няколко думи. Разбира се, господата Станеви, синове и дъщеря, могат да ни допълнят и да ни кажат нещо повече. Добре, госпожа Василиева. Уважаеми дами и господа, госпожа Денчева с встъпителните думи насочи вниманието на всички, каква е целта на днешната ни среща. Аз също като нея и като всички останали организатори съм много развълнувана, тъй като господин Иван Станев го познавам много малко, тъй като съм дошла в Кубрат от 1968 година, 1968 година. Но познавам децата му и съм работила с тях. Разбира се, имам впечатление от неговата работа. Макар и биографичните данни да са по-ограничени, все пак смятам, че хора, които пък не са работили с него, но проявяват интерес към неговото дело, ще разберат какъв човек е бил той. Иван Станев е роден на 18 февруари 1920 година в Кубрат, в многодетно занайчийско семейство. Те са трима брати и една сестра. Той съвсем малък започва да работи при баща си като дърводелец и когато завършва основно образование, навярно баща му вече разбрал, че той е едно много трудолюбиво и отговорно момче и че може само да си изкарва прехраната в уния години и го отдели от семейството.
Подели го от семейството, едва 14-15 годишен и той отива да живее по сестра си Пена. При нея живее, като започва да работи като дърводелец. Преди това при баща си, а сега работи вече в цех по полите, работи като дърводелец. След това, през това време той се здобива вече с удостоверение за майстор мебелист и тогава сам изгражда цех в 2 стаички от къщата на сестра си Пена. Т.е. където е къщата сега на доктор Максимова, доктор Петрова. Там е било цехчето, в което работят 4-5 души. До 9 септември 1944 година. Разбира се, той е забелязан от ръководни кадри и се насочват към него, изтеглят го на обществена работа, организационна работа и той работи в Околийския народен съвет като заместник председател, в Околийския комитет на партията работи, в градския съвет е заместник кмет, политически отговорник или както ние ги наричахме партиен секретар в машино-тракторната станция и така нататък и така нататък. Той е 113 години, извършва обществена работа, времето с което натрупва организационен опит. Той вижда неволята тук в малкото градче, което е обявено по град само 7-8 години. И когато партията взема решение, Околийския комитет на партията взема решение и го изпраща съвсем млад за директор на промкомбината, той вече е един прозорлив човек, който мисли и вижда за развитието на промишлеността в Кубрат, как ще създаде работни места за тези хора и така нататък. И неговия местен патриотизъм наистина се изявява много ярко. Като започва работа през 1957 година като директор на промишления комбинат, той се опира на кадри, специалисти, започва да полага особени грижи за създаването на нови кадри и ръководни и изпълнителски кадри, което е един голям плюс. И първата задача, която стои пред него като директор, която си е поставил, е именно отделянето на металообработване от дървообработване. И тогава вече и ръководните кадри, други от партията се обръщат с лице към него. Отделя се площадка, където е днес завод Лудогорие, до квартал Звян. Извинявайте, нека да дадем възможност на хората, които са работили. Изгледа партийно събрание сега. Аз Да го сега кажат. партията, аз сега седно. Защото има хора, които конкретно да ни кажат. Извинявам се, че така прекъсвам, но имаме късна част. Благодаря ви. Сега аз искам да помоля господин Кошаров малко като история, съвсем накратко, разбира се, и вероятно така ще се застъпват изказвания, защото всички вие сте работили и сте така седеници на Иван Станев, но това да не ви притеснява. Дами и господа, повода на нашата среща е колективно благороден и още повече необходимо е да се знае какви хора са дадени работи в Кубрат. Един от тези хора е Иван Станев. Аз съм работил най-много с него, цели 10 години. Иван Станев, за другите данни няма да говоря, ще говоря като човека, ръководител или организатор, да се каже, на каквато и да е промишлена дейност и услуги. Говоря и за услуги, и за промишлена дейност в Кубрат. Какво е представлявал промкомбинат? Околийски промкомбинат. В него 12 мелници, 2 дарака, 3 металици, или как да кажем, стогар, ковач, 7 души делци. И той е било хората, които са и, има и 20 души, 30 души, впрочем, целогодишно в керамичната фабрика, която е на или общо цифром и словом 121 човека с Иван Станев. Той е било промкомбината, когато той е почнал работа. Каква перспектива, какво нещо, друго производство и нямало. Или други услуги, даже да се каже, няма една лимонадена.
Първата работа на Иван Станев, дойде като директор, защото аз го посрещам в предприятието, беше да седнем и да решим какво ще правим. Не да почнем да работим, то да почнем да работим, а как виждаме ние нещата, как ще се развиват, какво ще работи, какво ще правим. За сведение да кажа, че за 30 работни места в керамичната фабрика, и то от март месец до октомври месец, кандидати има 200-300, нищо да приказвам. Напълва се двора, 3 дена се разправят, кой да бъде прият и кой да не бъде, предимно жени и 10 на души на жени. Това е било най-масовата дейност. Следващата дейност, това е коларски материали, дялани коларски материали, които в Кобрат имаше да работят 7-8 човека и в Брестове на 10 на 20. Като дейност, това е. 7 души мебелисти. Какво работи като хора? Правяха дограма на Тосенони. И като погледнете, това е цялата дейност. Но за разлика, както е работил до този момент, ние с него решихме и седнахме, направихме една програма, дългосрочна, по негово настояване. Как ще се развива предприятието, тъй като всички промкомбинати, тогава бяха 12 промкомбината в бившия Русенски округ. Русе, Бяло, Тулово, Силистра и т.н. Всичко, каквото се прави край мелници. Каквато дейност да се развива, където е мелници са там. Едно навече ще направят, едно бордейче ще направят, няма значение, такива са били условията, защото пари няма. Материали не са се осигурявали по плана. Всичко, парите и материалите, всеки сам трябва да си ги намери, да си ги набави и съответно да си ги отработи. Той човека не искаше такава работа. И направихме тогава един план, една програма, дългосрочна, която и до днес въже става въпрос. Как ще се развива? На базата на този план, първата работа, която трябваше да се развива, това е строителната материал, керамична фабрика. За керамична фабрика имаше отпуснати пари от държавата. И тя се строеше по строителна организация. Другата дейност, която беше, това беше услуга предимно на памучна прежда. Всички от вас се носят памук и се предима. И който помни, пък помни, имаше един салфатор, на който имената, да кажем, Иван Будин, Добре, тук Мекичко правеше и нататък, отдапа беше Спадържи. Той е другия човек. Напред-назад и там предем. Наложи се на тези база да направим програма как да се развива предача. И решихме, че ще направим предачен цех. На тази база ще направим такачен цех и всичко това е за услуга. В цялата страна се организираха събирачи, хора да събират прежда памук и да връщат преждата на хората. Най-много дейност се развиваше Хасково, Черпан, Димитровград, в Южна България. Да, това е явно. Помня, той беше главният събирач. И Стефан Козарев, всички го помнят. Той пък беше магазинера, дето събираш преждата, а памука и връщаш преждата. Той бяха основните действащи. На базата на тази програма, да ви казвам, се развиват строителните материали, текстила, дървообработването, металообработването и други дейности. Други дейности ние виждахме, се развива химическа промишленост. И то на базата на отпадъците от дървообработването, защото ние обработвахме годишно 18 000 кубика пътна дървесина. От лонгове се носят в вагоните. Всичкото не се прави школарски материали, защото тогава си имаш магарищни ръчки. И той нещо пък беше дялана. Най-качествената продукция беше дялана, а не бичена хлебанци и т.н. Като се направи тази програма, първо направихме предачници.
отмерени с крачките колко трябва да бъде. Майсторите отидахме от промишлеността, републиканската пък се модернизираше и се изхвърляха старите машини. Ние отидахме от Плевен и от Хасково и той, което беше изхвърлено, натварям на камионите и карахме тук. Монтирахме го, пратихме хора да се учат и в Хасково, и в Плевен, и в България, в София. И създадохме и едно поколение от предачка. А малко по-късно от котел пък вземахме станови изхвърлени и въведохме и такането на док. Сега, господин Кошаров, вероятно това ще го доразкажете и някои, които Не, още няколко думи. Да продължите, особено за интересно за търсенето на специалисти за тези цехове, защото това е много така интересен момент от историята. Не, казахме, че предачницата, след това решихме да направим мебел. Следващото, което решихме да въведем, да модернизираме мелниците. Всички мелници закрихме, които не са годни, оставихме 4 мелници, които ги модернизираме. Направихме ги на обмяна. Идва, оставя се житото и заминава брашното. А преди керваните седат и чакат пред мелницата цяла седмица да сменят. Направихме тази модернизация на мелниците. Построихме мебелния цех, построен изцяло на бригадни начала, материалите са платени и т.н. Всеки от вас може да помни по 24 часа как се отбиваше бетона на плочата и се бъркаше на асфалта на плочата. За всичкото и нещо обаче трябваха хора. Тези хора ги няма. Един строяр имаше, ще го кажа всичко спомня. Панел Костовски. Той беше специалист, строяр и един строп имахме. И още един имаше от национализацията на Иван Марков, който за музей, не знам, още седили, за музея не спомена. Трима души. Тодор Копладжи, Панел и един Коваров Слезарен. На тази база почнахме да търсим хора, да обучаваме. Обучавали сме строгари, презисти, всичко какво трябва. Дърводелци, такачи, предачи, всичко това са набирали хората от Кола и околните села. Пращали сме да се учат в заводите в страната. И оттам също сме искали специалисти, които да оказват помощ. На тази база, примерно текстилният цех, беше станал 10 човека. Той са все хора, които са от обратно, друго място не са. Или те сами са създадени работа. В мебелния цех, там също хората бяха станали около 150-60 човека и го отделихме и стана ДПП мебел. После стана завод Водогорие, който старото където направиха, ни го събориха и направиха ново предприятие, отговаряше на всички съвременни изисквания, а оно, което ние сме строили, то е строено без пари и не казвам, че не е отговаряло на някакви изисквания. Отговаряло на изискването за качество. Основно. Много се дължеше, както тук не се отпадна. Решихме да модернизира се, вече махаме магареща ръчка, но независимо от това, направихме един ковашки цех. И създадохме ковачи, купихме нови чупове и т.н. Вземахме при производство сърпи. Завод Сърп и чуп. Не е Гавров, от Стара Загора. Хората им дадоха производство, дадоха им документацията, приеха хора да се специализират там и ще може да ви кажа, тези хора ви ги познаят. Ковачи, те стане. Но не само да мочи. И мочи, и знаете. Другото, което трябваше да се направи, беше да се направи металообработващо предприятие. За да направим това предприятие, сега Ханко брат, той също е правен
на бригадни начала, но малко вече тогава бях се позадвом, че имахме пари. В Калкоград, преди да се отдели от промкомбината, там бяха станали 130-140 човека с специалисти, вече създадени ковачи, строгари, шлосери, матричари, всичкото и нещо. Тези хора ние сме ги подготвили, не са готвени на друго място. Тук се подготвили. Когато са местни хора. Вземали сте и отбора, всички помня Георги. Да, Генчо. Да, Генчо в Габрови карахме тук. И не е само така. Освен това, селското стопанство се развиваше и казаха, че трябва да произвеждаме някакви химически изделия, които се търсеха. Насеха се, гнаваше на пазара и се заводиха, направихме един химически цех, в който най-напред започнахме сухата дестилация, да правим дървени въглища. От отпадъците от дървообработване. Те сухи дървени въглища ги изнасяме само за Унгария предимно и там киселини, калци, другите продукти. Ако ми разрешите, мога да прочета на господин Иван Атанасов. Той е написал няколко изречения във връзка с този химически цех, защото е бил там началник снабдяване. Началник цех, да. Започна с едно изречение. През 1953 година Иван Станев бе назначен за заместник-председател на Околийския съвет в град Кубрат. По това време аз бях управител, господин Иван Атанасов, за наклон Земенап, Земснап. Кубрат. Иван Станев ми възложи да намеря и доставя 2 водни помпи, комплектовани с електромотори, тъй като снабдяването в Кубрат беше лошо. Даже и в тази сфера и във водоснабдяването на Кубрат е действено. Доставих помпите от Видин и те бяха монтирани 2 кладенеца в днешната градска градина до пазара. Това, че осигури вода за стадата добитък, които се осигури, които се събираха там сутрин, за да отиват на паша. Това е била първата служебна връзка на господин Иван Атанасов с Иван Станев. През 1958 година Иван Станев бе назначен за директор на Околийският промишлен комбинат, а аз бях назначен началник снабдяване към този комбинат. По същото време за главен инженер бе назначен и господин Богнул Кошаров, който сигурно има още много какво да разказва. Един, забележете, инициативен и предан на работата млад човек. От директора на завод Георги Димитров в Русе, инженер Лозанов, Иван Станев научил, че има голямо търсене на солна киселина във връзка с работата на геолозите. Разбра се, че производството на солна киселина не е много сложно и може да се осъществи в Кубрат. Събра се актива на комбината и се реши да започне производството на солна киселина. Започна работа направо върху гола поляна. Сградата бе построена срещу бензиностанцията, която всички знаехме, Петрол, бензиностанцията държавната. Неговият колектив бе ръководител Иван Атанасов, химик Щерио Воденичаров, който доказва себе си като химик много години след това в Костенец и Перущица, Снежана Спасова лаборант, току-що излязла от техникума и още няколко работника. Започна производството на солна киселина. Колите на геолозите с дни чакаха производството ни, комбината печелеше. Това ни окуражи, а Иван Станев замисляше ново производство. Производство на калциев ацетат, който се използваше при боядисването на ленини и конопени тъкани. Връзката ни бе главно с Варна, завод 1 май и завод Самоковски лен в град Самоков. Производството ни бе оценено и този път и ние пак печелихме за комбината. При производството на калциев ацетат се получаваха тъй наречените ретортни въглища, за които спомена господин Кошаров, които ни донесоха известност и в чужбина, тъй като те единствени се ползвали при топенето на алуминиевата руда. Този път Унгария се заинтересува от ретортните въглища и всяка седмица ние товарихме вагон на гара Просторно за тази държава. Година по-късно се замисли производството на ксилотни, правилно ли го казвам, плочи, ксилолитови, а измивахме и цели подове. В Плевен работна група на комбината направи подовете на цяло едно предприятие.
Следваха още и други производства, като стимулатора при пълненето на пшеницата, тъй нареченият сулфит, така съм го разбрала от ръкописа. Натриев метабисулфит. Така. Той се използва за... Да. Обработка на стъкло и правене на огледала. Да. Така. Но тук обаче преминаваме вече към господин Кръстю Боев, защото тук се пише, че в химически и стъкларски цех той е бил ръководител и може по-конкретно да ни разкаже. Къде е господин Боев? Видях го, че е тук. Заповядайте, господин Боев. Аз нямам много да допълня от това, което се каза, но почти всички, които са работили тогава в профкомбината, знаят находчивостта на директора Иван Станев, който искаше не само да създаде условия за работа, но и да увеличава със всеки изминат ден и да разширява производство след производство. Но за целта беше необходимо строителство. Строеше се денонощно. Строихме химически цех, строихме мезиаханкобрат, строихме керамична. Всичко това се извършваше на бригадирски начала. Цял ден работниците на кои на стана, кои на предашната машина, кои на струга или на фрезата през нощта, на бригада за леене на бетон, за пренасене на тухли и за строителство. Когато се строеше химическия цех, това ми е останало завинаги в главата. Дойде директора Иван Станев и вика на бай Георги Чукостроителя: Манчо Недев, балканджиите, те ги знаеха, бай Христо, балканджията, строители. Ела ти бе, я кажете сега тук, може ли да направим едно цехче? Бай Георги, абе че Иване, като си рекал, може бе. И почва Иван Станев. На крачка, две крачки, 11. Обади се малко, айде още 5 да отпускаме. Отпускаме още 5, забиваме плочата. В това време обаждат се, че ще забранят строителството незаконно. През нощта строим, сутринта керамиите от Саудрат, идват след 3 дена комисията, то постройката готова. Покрита даже керамиите отгоре и законяват, почват машина. И го глобяват, после и го беремат. За глобите после ще ви кажа. Почва производство след производство. Белина, солна киселина, серна киселина, акумулаторна, натриев метабисулфит, галиев сулфат, метабисулфит, карбамидно лепило, парафинова емулсия. Почнахме да строим за симазина постройки. Се чудеха софиянци, как може да се работа от този малкия град Кубрат да се прави такова голямо производство. Симазин от световно равнище, световно ниво. Инженери, химици от София, от Плодив. Търсим, идват финансови ревизори. Той е незаконно акт на Иван Станев. Мине други разлиш, кой като мине пожарната, мине съставя акт. Хейто мине съставя акт. Минат други и те съставят акт. Иван Станев не можеше да насмогне, акто и да плаща, а през това време издържаше 3 студенти. Няма да забравя, когато четоха ревизионния акт в Разград, в Окръжния народен съвет, начитат Иван Станев за 650 лева, за това, че парният котел работил и в топлото. А не питат и не са заинтересували тези финансови ревизори, че има производство с непрекъсваем процес, денонощно. Тогава малко ще звучи като похвала, ама станах и запитах председател на Окръжния народен съвет Казаков. Викам: друга Казаков, защо парното
март месец, на 30 март се четеше ревизионен акт. Защо парното на Окръжния народен съвет от и топлото работи? Как да го спрем? Хубаво. Тук на Окръжния народен съвет не може да се спре парното, а в Кубрат, в химическия цех парното трябва да се спре, защото се стопляло и през нощта. И казато се обърна, ревизори, ви за той ли съставите? Веднага отмени. А през това време, през лятото, ето и момче, като студент идеше да работи и то на дървените въглища на Кимура, дето бяха кимуржиите от Брестовене, денонощно там. Ще мине Иван Станев посред нощ, ще свири с джипа, кръст става и да отим да видим някой дънца. Кофия дънца и запалила. Кога спеше този човек, не знае. Но болеше го за работата и работеше. Работеше и търсеше с всеки измина ден, кога и как спеше. Сигурно като спеше, мислеше какво да се направи. И това има много да се приказва. Уважаеми господа, вече няма да казвам другарки и другари, защото беше на време. Но никой от следващите поколения, никой от следващите ръководители не е направил толкова много за разширението на промишлеността и за строителството в Кубрат, отколкото Иван Станев. Иван Станев е. Вие като главен инженер, вероятно, пак ще се наложи да допълните. Сега да дадем думата на господин Руси Георгиев. Той беше разказвал в предварителните ни разговори за дърводелския, предашния и предашния цех, малко по-конкретно, като участник, организатор. Заповядайте. Мога да кажа. Това, в което сте участвали заедно, което сте направили? Работил съм 5-6 години с Станев. 2 пъти съм съместил, но пак ме е прибирал. Така че с него много добре се е работил, защото имаше инициатива в него. Рискуваше себе си, за да създаде нещо. Имам случаите, когато предажата се строеше, как се създаваше от чеховите задачи. Той ми постави задача да изготвя някаква финансова сметка за 10 метра постройка. И изготвя камък толкова, изкop толкова, тук и т.н. Като разбира се, всички тия материали бяха към промкомбината. Чех и камък и тук. И меренето ставаше така. Заставам като жалон, той мери на 10 крачки, обръща се, Русев каза, много си близко до мен. Айде още 10 метра. И така на няколко етапа там те постройки са строени. За тази работа много пъти съм глобяван, но той казваше, архитект Стоянов от Разград, казваше така. Той ме излагал, че има право да прави сметки, глоби го. Глобявам 80 лева, след края на месеца и се връщах. Така че също и с керамичната. Хората съм ходил да уреждам с ръководителя на Нежи се познаваме Живен Ковачев. С бай Георгиев Вашика съм ходил да окандалисвам, да дойде по него молба на Станев. Да дойде тук, като му обещаваме, че къща ще му направим от тухлите и така нататък. И тъй ще дойде човека и останаха тук да живеят. Така че с него много добре се работи, много добре разбираше. Искаше да разширява всякакви дейности. В промкомбината имаше сигурно 15 дейности. След време дойдоха и ТПК-то към това. Дървообработването също. И там строежите пак е така, с мерени, с крачки. През него време се строеше, сега се руши. Нищо много не се е направило, а той, което беше от промкомбинат, се разруши. Погледнете само административната сграда, де беше долу, се разпродаде на и се пиле и с всичко. Знаете това, че на времето, той създаде керамичната, това по негова инициатива предашата, какво стана, накрая са
едни какви да е производства на Елбрама, развалихме станови, нови, производството се провали, да стане един малък цех, бъкали. Така че няма вече такова строителство. Не виждам такъв човек, който да поема отговорност, независимо дали е негова възможност, мнение, той действаше и при Стоян Тончев съм ходил при него, като за тази химия беше причината. Искаше да му се отреди парцел. Там бяха говорили, че разклона към Гложево, долу, там да се строи, да се прави химия. Но нямаше много подкрепа и така всичко създадено е от неговото разпоред. ДПС никой не иска повече. Не съм построил поврат, не съм построил. Благодаря, господин Георгиев. Сега аз искам госпожа Руска Бобева, тя е била дългогодишен касиер, да ни разкаже. Не я виждам къде. Госпожа Бобева, готова ли си да разкажеш това, което си работила, което си спомнеш? За глобите, понеже глобите допират до касиера, нали? Ами, като касиер, на време давахме в определените срокове авансите и заплатите, макар че бяха много малко заплатите, но стремяхме се, колкова можехме да печелим за момента. Преди 1963 година, като се отдели фабрика Лозогорие, промкомбината наброяваше 29 цеха с 160 до 170 работника по него време. След това вече стана, нали, нарастването с такачния и предачния цех. През годините, когато ни правиха финансови ревизии, както каза господин Боев, от ХИНИС, от противопожарна охрана, от охрана по труда, Галя Станев беше многократно глобяван. От 1 до 3 заплати. Тъй, че редовно имаше удръжки по ведомост да се удържат глоби. Той не търсеше или от ръководител цеховите виновни, които да са, поемаше си вината изцяло върху себе си. Това мога да кажа. Благодаря. Аз мисля, че трябва сега говорихме доста за това, което е работил господин Станев, няколко списък към съвета ми се добавиха, но все пак да обърнем внимание, това е бил човек, който се грижи проблеми, стъпници деца и семейството, което не се давало грижи. Така че може да кажа, господин Шаров, да започнем да кажем няколко думи. За човека Иван Станев да кажа. Искам да кажа, човека Иван Станев колко богат беше. Колко богат беше Иван Станев. Иван Станев имаше само един начин бюфет, имаше 3 дървени с кривата и чак вече като се отиваше си купи един телевизор. Но 3 студенти изучи. Иван Станев никой не може да го каже, че той вземал нещо, че той нещо е направил за него. Къщата му така остана незамазана, нямаше вътре нищо. Но има 3 студенти, които наистина те после нещо направиха. И това искам да кажа за Баева Иван. И предлагам още да се помисли, да предложим тук Баева Иван да стане почетен гражданин на Коврат, който навсякъде да трябва да знае хубаво господин Кошаров, знае, защото той му бил вятата на ръка и той начин да каже. И това е моето мнение. Господин Кошаров.
За човека Иван Станев виждаме какви хубави неща се говорят. Иван Станев може да каже всичко. Той никога, ако е наредил нещо да е направен и за ревизия, за каквото е да каже, че е сбъркан и той да каже, аз не съм наредил. А той казва, аз съм наредил. Така съм наредил, така е това. Ако някой трябва да наказва някого, това съм аз. Аз съм разрешил на предприятие. Това само с тези думи са достатъчни да разберете. Той поемаше отговорност. И освен, че я поемаше, устояваше като отговорност. След това, той не се е хвърлял и не се хвърляше да правим каквото и да е. Винаги е гледала се икономическата изгода. Защото никога счетоводството такова знае, че ние никога не сме оставали с изпълнен план. Той е бил плана, да речем, пред година 120%, на следващия 220%. На такива скокове се е предвиждал производство. Освен това, освен производство, и той беше единствения, мога да кажа за Разградски окръг, промкомбинат, където се развиваха всички видови услуги. И като започнем, електрификацията на Кубрат стана в този период. Ние бяхме организирали една група от 30 човека по двойки електротехници, които правяха инсталациите в цялата околица. Електрическа инсталация. Другото, което е, винаги е поемал ангажимент и подпомагал с всички възможности, които има, да се направят необходимите карти. Нещо, което е много трудно, един път да се осигурят къде да живеят тези хора и да осигуряване. Няма такива хора, които се осигурят. Втори път, да се подпомогнат, ако трябва, първоначално финансово и т.н. Всичко по реда на закон. Той не е отказал нищо и ако става въпрос. Един пример ще кажа, макар че не за гълъб. Аз ще кажа, че Иван Станев е дойде на работа. Първото беше да се видим и за мен на запас 6 месеца. И го няма. Се върна, през това време излезе работници с неделя една статия, която казва, и си направил палата на 3 етажа с балкон, който гледа към парка и вътре килими, мокети и не знам какво. И аз нещо съм запазил, като този, защото се говорех аз да сам, да не стана, да стана, тиши тук е на работа. Как да я разбирам? Да се разбира. Какво да ти казвам сега? Ама почакай малко. Айде сега, отиваме от тях. Аз нито знам къде живее, нещо е таман почва. Отидай, каза палата. Сега балкона обърнат към парк. Гледа парк. Пейсаж, панорама. Той човека гледа глас. И то, ама той е в печа. Горе няма нищо. Прозорците са закнижени, а не закнижени с саравичак са затворени. И по някакви черни, какво имат, и 3 деца шетат насам. И сега каза, какво ще кажеш? Викам, няма нищо да кажа, аз само питам и не обвинявам нищо. Просто не мога да разбера защо такова отношение има към човека. Партията бе кошера. И сега, аз за партията да не мисля. Без партията да реши... Искам да мисля партията. Без партията да реши... Искаме да говорим за човека. И говорим за човека, Иван Станев. И господин Кошаров, ако можете да допълните взаимоотношенията между Иван Станев и работниците, особено отношението на работещите към него. Само 2 думи ще кажа. Той няма човек с когото да се изкара. Няма работник. Ние с него сме работили 10 години. Една дума не сме си казали напрек. Или пък ние се разбираме само с едно мърдане на главата или на ръката. Разбирали сме се без такова.
Никакъв конфликт по никакъв въпрос. Никога аз не съм казал, че не мога да направя тази работа, защото той не иска да му казва през работа, а иска да му каже как трябва да я направи. Което е много важно за един ръководител. Той не знае човекът как трябва да се направи, но все пак има някакво становище, казва го. И ти като кажеш, нали, разумно предложение да направиш, приема се. Той приемаш предложение от всеки един. Него е, ади кабелечел, казват, да бъде модерни. По всяко време може да се влезе при него. Няма такива. Чакай, няма днеска да приема, утре ще приема, такива с работи нямаш. Още един момент имаш. Той никога не е искал там кабинета му да бъде обзаведен, да има и такива работи, буклуци, телевизор. Верно, че един телевизор Той не имаше. имал време, той просто е работил. И един телевизор имаше цялата гледахме. Цялата Всички там какво ли видя да видя? Всички ходеха да го гледат. Един телевизор, толкова. Той влезе пет и... Точно те. Добре. Още една Да, дума. ще завърши, ще ви дам това. Той винаги се е съобразявал с нуждите и болките на хората. И слушва, и сега казва, ще помогне, няма да помогне. Но никога аз в мое присъствие не се е скарвал с никого. Няма такъв случай. Аз не помня такъв случай. Тези хора, деца тук, може да има някой да помня. Няма. Аз му гледах Симпсона и Дива. Тъй, че за човека Иван Станев е широко скроен. Освен това е находчив. Сега може тук да се подхвърлят малко, че нямам образование, нямам той, нямам... Коя е файдата? Най-голямата беда. Да. Най-характерно ще кажа, няма име само да спомена, каква е ползата, че вземахме един, аз ходих поне 6 месеца в София, пак той колко е водил, да освободим един инженер, завършил, да го докараме тук, да работи, да предприятието, а той не можа да свърши този човек работа и за един. И ми няма да казвам, някой се досещат, не ми е удобно. Камено той е Иван Станев, няма да нищо. Аз се занимавам. Няма да откажа. Добре. Отличен, пълен, отличен, завършил института. Добре, да не изпадаме в такива подробности. Сега да ще ви помоля после, може би, още нещо да допълните. Заповядайте, господин Станев. Искам да благодаря на организаторите и съдите на посетители за един поводител. Аз наистина много малко работих при него. Той малкото ми е станало за много дълго в сърцето, защото когато додах тук 66-та година, мали месец, и е селчо. Отивам на работа, казаха да почвам към него, отивам на работа, така каза дълго. Виж, има две места. Там властните станици, само такова съм работил. И отивам надолу, като видях там властите, трябваше за един бордей, там те се съборят, килимите с това горим, аз се оплатил. Отивам в тия отдела, попитах, абе, бачо никога е това работа, каза, няма да стане, каза, няма да стане. И го там тук е седел, каза, жедната, какво ставите, бе, тъйте, на практика да видя. Щом каза Иван Станев, след практика, ще стане на. Отивам аз при него, се връщам и каза, тъй, обаче, казаха, няма, аз не съм заплатил, трябва да питай комани на аз съм заплатил, къде искаш? Искаш там, нищо. И утре почива на работа. Сега той беше под нас, да кажа, малко. Останало обаче, както тук поддържам мнението на Данио, или дето каза да се направи почтен граждан, но не само почтен граждан, а и на памет на почтен, може да нищо не струва на гледа. Наистина този град той е в основите на цялата промишленост. И ако може трябва да направим на подписка или нещо, да се връчи на съвета на общината, няма нищо да се протоколира. Още един път благодаря на организаторите и нека да не се забравят такива добри хора. Благодаря. Аз лично се чудих защо
Този инициатива комитет от 10 души толкова настояваха, защото аз Иван Станев не го познавам. Познавах само двамата му синове, но вече за себе си се убеждавам, че действително такива хора са малко, а неговата заслуга е действително много голяма за Кубрат. И ще направим опит, каквото предлагате. Ще бъде предложено, дано да стигнем до положителен резултат. Разбира се, да. Сега да чуем още двама души, които така много са били близки, особено Кирил Няголов, който е и негов роднина, негов зет, не е господин Няголов. Заповядайте. Да вземе накратко, когато говорим за промишлеността, с няколко думи ще възпроизведа промишлеността в Кубрат, каква беше преди промкомбината и след промкомбината. След 1944 година промишлеността в Кубрат беше занаятчийска промишленост. 1947 година за първи път в града се учреди частна обущарска занаятчийска кооперация от 3 члена. Отговорници бяха Васил Ненков, отговорник на фирмата, на кооперацията, Петко Тодоров Дечев и Пенчо Хараламбен. Кооперацията работеше в къщата на Васил Ненков. След като поработиха известно време, ще бъда кратък, защото няма много време, може би. След като поработи кооперацията, другите майстори обущари от Кубрат ги приеха в кооперацията, в обущарската кооперация. По-късно, малко по-късно за тях се учреди и шибашката кооперация. И още малко по-късно пък се образува ТПК 1 май Кубрат. Вие всички знаете производството на т.е. на ТПК 1 май, зато и ще премина малко и аз няколко спомена да ви кажа за работата в промкомбината. 1958 година, малко тежко говоря, нищо. След като се съкрати Околийския народен съвет, по сила на Министерство постановление, много от чиновниците на съвета преминахме в материалното производство, като си получавахме 6 месеца възнаграждение. Чакай малко. И моите впечатления. Всички отпочнахме работа в промкомбината и на други места. Моето впечатление за промкомбината 1958 година. Административно ръководство. Директор на предприятието Иван Станев. Технически ръководител господин Богомил Тошаров. Главен счетоводител Кръстю Ангелов от Гложево. И началника на цеха, за него трябва да споменем много, даже повече, той господин Тошаров ги спусна малко, началника на цеха Тодор Иванов Коприш. Ръководството, тук няма да удължавам повече разговора, това административно ръководство на промкомбината с цеховия ръководител изведоха цялата промишленост на промкомбината. И промишлеността в промкомбината започва от 1958 година. Не че аз съм почнал от 1958 година, тогава след като се отдели цеха дървообработване на отделна площадка, на поляната почнаха да никнат гъби. Тоест, там се развика 7-8 цеха. Да не ги изброявам всичките, които ги казаха господата. Оттам нататък, за други цехове също не искам да говоря. Защото аз съм в производство и съм запознат с това. Искам да спомена няколко думи. Той Георги Дочев го няма тук, може би той ще вземе отношение, защото той ми е майстор на мене. Аз почнах ученик стругар при него. Той беше стругар 1958 година. По една или друга причина се разболя малко и при нас доди стругар господин Цаков. И двама бяхме стругар. Един заварчик имахме. Един заварчик, двама-трима шльостери и дърдолската работилна за дед беше. Ръководството на предприятието
Тогава вече, както и господин Кошаров каза, след като се отдели на площадка, почнаха реконструкцията и на металообработването, и на другите сектори. Строителството от тогава започна за новите сектори и така нататък. За работилността няколко думи искам да кажа. Аз не чух тук за производството на оси за каруци. Ръководството на предприятието, ние им работехме предимно услуги на населението и поддръжка на мелниците, за които на Кошаров. Ръководството на предприятието осигури производство на оси за каруци от номер 1 до номер 9. Обаче и то се оказа недостатъчно, понеже ние нараснахме металообработването, работилници като цяло, нараснахме и бяха организирали кооперативно производство в Русе. От завод мелнични машини вземаха трудови затвори и забелителни структури, които ги обработвали. И искам тук да кажа това, че ръководството на предприятието работи по стопански начала. Тоест, разходи от собствени приходи. Както винаги са получавали заеми, обаче веднага ги възстановяват и тези други работи. Както се мъчим да правим сега, нали вече? Както сега се мъчим да правим разходи от собствени приходи, да. Ето това е рентабилността в предприятието. За да продължавам повече време, искам няколко спомена да кажа за директора на предприятието. Ние стругарите, ние трябва да кажа, няма време да разберем, това бяха много стругари, бяха само 2 месеца първо, после в новия сек станахме много. Искам няколко спомена да кажа. Стругарите знаехме кога директора прави проверка по цеховете. И защо знаехме? Защото след като провери цеховете, 6:30 винаги идеш в работилницата. И първият въпрос беше: имате ли работа? Вторият въпрос: върви ли работа? Има ли въпроси за решаване? Поприказваме малко и оттам се отива на работното място в канцелария. Един друг спомен. Господин Гочаров каза малко по въпроса, може би му е неудобно, че беше началник. За изливането на бетонните плочи по цехови. Всичко се извършва по график. От Кошаров и от директор направят по цехови. Обаче на големите плочи, всичките цеховите, които изливахме и се освобождаваха, т.е. изкуствена грежа бригадир беше на изливането на площите директор на предприятието. Само той командва и майсторите строители. Всичко се изпълнява. След като свърши смената да се замени работното време, той остава докато се завърши площата напълно с майсторите. И още един спомен. Всяко ти спомня, може би, този въпрос, не може да не се спомня. 63-та година, може би 4-та, решихме 5 човека от цеха, квалифицирани работници, да учим, да продължим образованието. Директора подписа на всички да участваме в повишаване. Аз бях от тях. Моля? Точно той Даня беше. Даня не беше. Беше. Добре. Има прекъсване. Има прекъсване. Свършвам. Иванов учише, но той остана. Свършвам. Аз не останах, аз завърших. Свършвам. Дани дори се завършат. Дани да не ме прекъсва. Малко спях трябва да има. Това все пак е разговор, разбира се, да. Трябва да има спях, няма говорим силата на. И ти си мушуря сега, друго какво ще е? Искам да кажа още 2 думи и за административното ръководство като цяло. Ние тогава не знаехме какво е заместник директор и какви са функциите на заместник директор. Директора и Кошаров решаваха всички въпроси в цялото предприятие като цяло. Няма заместници, 2, 3 и т.н. Обаче, съвместната работа, консенсус между членовете на ръководството беше на ниво.
защото винаги въпросите, те поне аз мисля, са решавали с разбирателство по въпросите, които са в интерес на производството и въобще на работници в предприятието. Още да говоря? Не. Да дадем възможност, много ви моля, на господин Христо Събев, ще го помоля да бъде много кратък, защото... Да, кажете. Предлагам да се назове една улица на името на Иван Станев в град Кубрат. Да, това също ще бъде предложено, да. Добре. Господин Събев, да ви кажа предварително, един от организаторите, който толкова много се вълнува през цялото време и сега продължава, така че да го извиним и да го изслушаме внимателно. Уважаеми дами и господа, периода 1950-1970 е период, който коренно промени нашия живот, както в селското стопанство, така и в промишлеността. Периодът, който искаме да разгледаме, е периодът 1957-1968 година. Период, в който преди 7-8 години е образуван Околийския промкомбинат град Кубрат. Извинявам се, може би се повтаря нещо. И може да се каже, че е получил своето развитие с решаването на съществуващи цехове, а така също и създаването на нови такива. Това смятам, че се убедихте с изказването, говорящите преди мен. Отпаднаха от живота ни сърпа и паламарката, волските и конската тяга. Селското стопанство премина на други основи. Трябваше да се търси своята прехрана в промишлеността, селските работници и започна самата миграция. Защо се наложи инициативният съвет да организира това тържество и кои бяха подбудите? В книгата на град Кубрат от основаване на село Бамбулна, в последствие разбито в град Кубрат, до наши дни е писано съвсем малко, извънредно малко промишлеността. Образуването на Околийския промкомбинат и съществуващите му са отразени съвсем бегло и почти нищо, за да говорим за лицето и лицата и личността, които са осъществили създаването на промишлеността. По-добре са отразени развитието на ДКНС Кубрат, АПК, Нарков, читалищна дейност и други. Никъде не се пише за развитието на промкомбината, а това се повтаря и в музеят ни. Личността Иван Станев, работещ с перспектива и план, е записан в тази книга само 2 пъти и това не е неговата дейност, която е написана там. Писано е, че основал през 1957 година пчеларско дружество Нектар, просъществувало е само 1 година поради незаинтересован на членовете му, което не е вярно. Инициативният комитет се е срещал с много лица, които придружават тази книга или са чели тая книга. Всеки един оставаше с очудване, защо толкова малко е писано за промкомбината и за Иван Станев. Убедени бяхме, осъдено беше организацията за свикване на тържество, което се променя в настоящия момент. Поначало това тържество смятаме да бъде в клуба на пенсионера град Кубрат, да почетем тук не всички, които дойдат на това тържество, да го организираме в чест на когато се родили, когато е починал и който желае да отиде
да му поднесе едно цвети на гроба. За да стане тази работа, беше възложено да намерим камера и лица, които да отразят това събитие в окръжните вестници. След това да намерим една снимка, която също е тук вече при нас, която да я внесем в музея на Гърдъня. Възникна втори проблем. Трябва да се иска разрешение от местото да се внесе този материал в музея. С доста хора се срещахме и въпроса бе решен от Снежанка Олева Янкова по мъж Георгиева. Искахме да бъдат решени два въпроса от кметството. Единият да внесем материали от тържеството в музея, а другият, ако това не стане, господин кмета да приеме 3 души, които да му обясним за какъв човек става въпрос. Уважаван и почитан наш другар и ръководител Иван Станев. За голямо очудване, въпросът не само беше решен, но бе възложено за отпразнуването и организирането на образованието на читалище, което е в момента. От името на инициативния съвет и от всички присъстващи тук изказвам нашата благодарност за решаване на този наболял въпрос, защото през тия 10 години и ние сме дали нещо от себе си, за себе си, ръководени от другаря Станев. Благодарим ви, господин кмет. Казваме също благодарност на госпожа Георгиева и на госпожа Денчева за насоките, които ни бяха дадени за тържеството, които бяхме изслушвани за добрите вноски и уважение. Дами и господа, за другаря Станев мога да се говори много неща, но най-важното е, че той беше много строг, но справедлив. И пич. Не разчиташе на заседания, на събрание. Разчиташе главно на ежедневната обиколка по всички цехове, решаване на въпросите на място. Ако някой от начално на цеховете се оплачеше, че му липсва нещо за производството, казваше: не може да има само в семействата ни, но никога не трябва да се затормозва производството на дейност, от което се изкарваме парите. Чувстваше голяма необходимост от образовани и знаещи кадри. Почти във всички цехове бяха подсигурени такива. В техническата работилница стругари и фрезисти, в предашния цех прекусвачки, в химическия цех химици, керамичния цех, началния цех и технолози, в стъкларския цех специалисти. Само в стъкларския цех почти нищо не се казва, не трябва да кажем някой това. Държеше много на всеки един работник. При една финансова ревизия бе поставена задача да се направи пълна ревизия на памука, идващ от Южна България, понеже имали сигнали за отклоняване средства. Работа, което те трябваше да свършат. Оказа се, откъде е научил, не знам, но идвайки при мене, другаря Станев ми каза: не ти се меси в работа, но знай, работата ще намалее и ние трябва да съкратим поне 50-60 жени от предашния цех и ще лишим семействата и децата им от средства. Той обичаше много вълва, но
не виждаше футболистите. Извинявам се малко. Не е верно. Не е верно. Ти ще имаме. Като казваше 22 глави празни, горете една глава. Тогава го потвърждаваме с факта, че когато се откриваше глава или се закриваше, винаги бихме канени на тържеството им, за да слушаме измислените им истории. Но това, разбира се, беше пожелание. Любопитно на любителите на футбола на това отношение бяхме ощетени. Но случи се така, че ние ги надхитрихме. Лудогорец Разград игра матч с Локомотив София. Сега, господин Славев, аз ще добавя още нещо, ако завършете изречението, да? Действително, ето къде ни беше канцеларията, полите след джипа беше спрян. И какво стана? Ние на бърза ръка се събрахме 5-6 човека, лук в колата, обаче от 10 зима Иван Станев, отваря вратата. Къде отивате? И че, какво да ви кажа, отиваме на футбол в Разград. Играеха, разбираш, Локомотив София с Котков. И това тук беше и нашия съграждан, той играеше в Лудогорец. Рибата. Брата беше. Рибата беше. Аз рибата лично съм видял, даже съм виждал кога се ръкуваха там преди сбутване. Мина цялата работа, трасна нашия вратата, Дечо Христов, той понеже е футболист, любител на футбола, само той чакаше и тръгнахме дидовни в Разград. Заранта обаче бяха привикани да дадем обяснение какво сме търсили в. Ами сега какво да правим? Идва при мен, за къде ходи? Ходи в окръжния съвет, ходи в статистиката, ходи не знам къде. И аз сега седи, напиши едно, какво си направил? Какво си направил? Пиши сега, какво си направил? Къде си ходил? С кого се срещнал? Напиши го и се събери дърменките и айде. Писах аз, обаче писах 2 страници заявления от двете страни, което е било и не е било. Когато от месеци съм ходил и съм се срещал с хората. И накрая писах. Между другото, ходих да видя сестра си и на матч. Не вярвам, че ми е повярвал, но това може би е, че той фактически му остави на работа. Малко да ви казах Силсона, какво ли пазадарци. Имам и такива среща. Имам вземането му на мотора. Оле, Боже, какво става и с това, Благодаря, господин Събев. Аз само така да кажа още 2 изречения, като един от организаторите беше господин Петър Стоянов Ловния, така наречения, но той, за съжаление, е болен. Не може да присъства, но ето той, това, което ни е изпратил, че имало е планове, след като е бил направен бента и събрана водата на Рабаджията, там се е мислило да се направи почивна станция, вероятно историята на Копрат ще трябва да бъде по друг начин развивана. Да, но за съжаление това не е станало и после и фазанарията също там пък първо плана е бил диви патици да се събират, но след това по друг начин е тръгнало развитието и вероятно е имало още много неща. Аз мисля, че всички вие тук можете да говорите, можете да разказвате, да си спомнете за Иван Станев, но ми се струва, че трябва да отиваме към приключване, защото имаме още нещо.
И аз мисля, че, разбира се, аз мисля, че такива хора като Иван Станев във всяка една епоха и време биха били успешни, така както е бил успешен организатор на промишлеността в онези много трудни условия. Така вероятно днес би бил един прекрасен и успешен бизнесмен, но за съжаление природата много рядко дарява хората с такива таланти, а за още по-голямо съжаление ние пък много рядко ги оценяваме и не си спомняме за тях, но Иван Станев е историята на нашия град и аз силно се надявам и ще настоявам портрета, който ще видите, който е дело на Димитър Атанасов, ще бъде поставен в музея заедно с всички материали от срещата, защото той е част от нашата история. Ние сме длъжни да го уважаваме и почитаме. Сега думата ще има господин Павел Станев. Аз ще бъда съвсем кратък. Първо от името на цялото семейство и цялата му рода ще благодаря, че ме поканихте и участвам и ще кажа само една случка. Аз бях по-палаво момченци и от време на време ме ошляпваха. И един ден моята майка ще каза: абе, Иване, да вземи да сгълчиш нашия Киро, той е най-малък, 11. Кирчо е, то с нягало. Да вземи да го сгълчиш. И аз слушам, рекох, голям бой ще фан. Сега чакам, кога ще дойде Киро към дома. Минаха и на 2 седмици. Ти иди, Киро, рекох, скрих се, ще гледам. А той ми каза: Киро, какво правите? Бате, черпате ли се? Работа беше. Бази. И казвам: мене вече що ли ме каните, бе? Той беше гълченето. Да, още веднъж, значи живота е такъв. И хубаво и лошо може да се каже. Благодаря на всички от цялото наше семейство. Благодаря. А сега ще изгледаме един кратък филм, любезно предоставен от завод Лудогорие, който е наследник на дърводелския цех, наследник на промкомбината, който ще ни представи част от историята и малко ретроспекция назад в годините. На 235 метра е разположен град Кубрат. Той е шосеен възел, свързан с пътищата от Русе за Завет, Исперих и Шумен, както и от Студград за Разград, Коково и Карлово. Територията на общината е 471 000 декара. Малко повече от 24 200 души живеят в общинския център и 14 села в Кубратско. Поради географското разположение на общината, на територията й преобладава широколистната растителност. Различни видове гъб, клен и липа. Горският фонд е над 100 000 декара. Тази природна даденост е предпоставка в Кубрат да се развие едно производство, което днес се прочуто далеч извън пределите на България. Мебелите на Лудогорие 91. След приватизирането и през 1997 година, фирма Лудогорие 91 става акционерно дружество. От тогава над 80% от собствеността е притежание на българска мебелна компания. Продължава и партньорството с шведската компания IKEA, установено още през 1991. Какво е Лудогорие 91 АД днес? Фирма за производство на специализирани столове от масивна дървесина за кухни и кафедарии по поръчка на IKEA. 99% от продукцията се реализира на световния пазар. Но между суровото дърво и готовото изделие са технологиите, трудът на хората и организацията на работата. Действително всичко започва от тази на пръв поглед проста схема, наречена органиграма. От нея зависи всичко – количеството и характеристиката на кадровия състав, обемът на производството, себестойността на продукцията и нейното качество, печалбата, техническото обезпечаване на производството, условията на труд и социалната среда. Две думи – настоящето и бъдещето на фирмата.
Тук месечно се сортират, осъществяват, сушат и обработват